Ajde, ki čekaju junaci. I sa membri si ga pari. Другия ласник, другия. И така, поздрави много специално за приятелите ми. Айде, юнаците! За юнаците специално. За приятелите на един сайбята. Айде. Каро баба, каро баренко, най-баро. За всички приятели специално от бабата. И така, още парички от бабата. От бабата. Всички приятели и най-вече за Джин Сайбията! И още една пара 50 точки за Стефан Ексена! Айде, приятелите! Така, соло, първато за внимание! Бабата казва, и аз казва, юнаците номер 1! Юнаци държава, мате! Се! И така, бабата казва, Стефан Ексел, ама кажи го ти, де. Няма по-добър от него! И така, опеле, забавя Забрин, за всички от юнаците! Юнаците номер 1! Това казва на оркестър Ексел! Забавя Забрин! Яща! За Нако! Хайде, батко! Ама пресига много специални поздрави, знаеш ли за кой? За Брус Ли! Специално за Венци, за хора, айде хора! И така специално от мене за Дон Митко. Това е човека! Айде!
от Митко, много специални поздрави. Така, само. Значи Матко Сабрин, знаеш какво казва? Че Митко е идола на юнаците. Верно ли си? Верно си! Айде Дон Митко! И така, сега още една голяма пара от Дон Митко за неговия принц, за Райан, за най-красивите дечица специално от Дон Митко за неговия принц, за принц Райан специал. За най-красивото момиченце, за твоето момиче, за най-щастливата майка, за Веса специално.
специално за Анчо и от Анчо за всички приятели. Айде, приятелите! Холандеца! Анчо холандеца! И така, село. Присигано още парички от Анчо, а той поздравява всички приятели. Айде, приятелите! Айде, чакам те сега тук. Айде да те видиме. Вуйчичко! Хайде! Яса! Айде сега! Айде ударете едно ми! Едно ми! Кратко, 15 секунди, само едно соло от него ми. Само него така. Дръжи. Стоп, стоп. Едно соло първо. И така, дами и господа, това е Стефан. Стефан, наследника на Ексел. Най-доброто искам от вас, най-доброто! Най-хубавите ритми! Айде! Айде за Стефан Зарко! Шоу! Шоу! И една голяма пара! Вземи до панчето! И още една голяма пара! Това е юнаците, бате, юнаците! Свири тук на шефката, свири, на шефката! Шоу! Шоу! И соло! Още парички пристигат! От Дон Митко! Пълни джобовете! Дон Митко, пълни джобовете на малкия! Айде, Вуйчичко! Яша, Дон Митко, айде бабко! Бате за приятел, ще ми зрат. Обичам те. Митко Касъмов, 4К. И така
така за Дон Митко, за наследника, за императора, за Раян, това е Раянчо. Императора, най-големото момченце. И получаваме парички за малкия Раян, за наследника на империята. Айде, Раянчо, много си хубаво. Много. Айде! И така за Раян, Дон Митко. Хайде! За Раян! За Дон Митко специално! Ще стане певец! И само за Митко, за Дон Митко. Айде, Анталия! Айде всички тук на нас, сега да направиме. И така, Бате Заприян казва, че това е детето чудо. Малкия Стефан Тео, детето чудо. Айде, ставайте всички да направиме весели празници на всички. Весели празници! Айде, всички на нас сега! Айде, бе, Славчо, бе! Капрандена с тук. Весели празници!